Добро утро! Епизод номер 665 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е скептицизмът кръжи малки орбити. Почти всеки човек изразява критика и скептицизъм на работното си място. Критика към колегите си за това, което правят и особено за това, което не правят както трябва, или скептицизъм по отношение на предстоящите промени в компанията. Характерно за тези критики и скептицизъм е, че обичайно те кръжат в съвсем малки орбити, между най-близките колеги. Тези колеги много добре знаят какво не се прави добре или какво не се прави по правилата в техния, често и в съседния отдел, но реално не го споделят в по-широк кръг. Споделят го само с най-близкия си тесен работен кръг. Това, че критиките и скептицизмът кръжат в малки орбити, си има своите плюсове и минуси. Първо ще отчита плюсовете. На първо място плюсът е, че през тази малка орбита не се злепоставят взаимно хората в различни отдели. Тоест, ако видя, че някой настъпва в правилата, нещо не е окей, е това, че не правим директна критика, не ги злепоставям. Добре. Но основният минус от тази дипломатичност е, че така реално не се огласяват нещата, които могат да бъдат подобрени, или пък съвсем откровено понякога имат остра нужда да бъдат подобрени. Има безброй примери в това отношение, които може да извикате в съзнанието си от собствената си практика. Сега, каква е вашата роля тук като ръководител на вашия си собствен отдел? Или ако ръководите компанията? Ролята на менеджерите е да поощрят хората си да разширят орбитата на критиката и скептицизма си. Тоест, когато виждат нещо, да го казват с да разширят орбитата, но, и това е най-важното и с това ще завърши този подкаст, когато разширят орбитата на тази критика, да е в духа на взаимното и общо подобрение, а не в духа на злорадството, което в повечето случаи е консервирано злорадство между отделите. Нали? Ние виждаме другия отдел колко са зле и колко не могат да се оправят и колко се бъркат, се не им стига времето. Вместо такова злорадство, ако ще отправим някаква критика към тях или към техния пряк ръководител, нека да е в духа на подобрението. Защото аз и така ще се получи една реципрочност. Ако аз отправя добронамерена критика, с течение на времето, пък и те могат да я изпратят към мен или към моя отдел, така че аз да подобря нещо. Но не да през злепоставяне и натъртване или през ескалации, а просто добронамерено казване и споделяне какво може да бъде подобрено. Това беше епизод 665. Скептицизмът кръжи в малки орбити. Каня ви, най-малкото, което може да направите, е да увеличите добронамерения скептицизъм на вашата собствена орбита спрямо вашите колеги, менеджери на други отдели, и след това да видите какви са резултатите и съответно да стимулирате хората от вашия екип да направят също. Ключовото нещо тук е да бъде това упражнение добронамерено, да не е под формата някаква ескалация или под формата на това едва ли не да учите някой друг как да се върши работата. Не. Ако нещо ви прави впечатление, че може да бъде подобрено, най-добронамерено, това нещо може да го направите. И завършвам. На 29 януари имаме отворено обучение. Първото отворено обучение за 2021 година. Така че заповядайте, ако има все още места, зависимо от това, кога го слушате, на сайта на Equinox Partners или в LinkedIn може да ми пишете да проверите дали има още места. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.